5 психологически трика, които те правят неуязвим. Абонирай се за нашия YouTube канал, за да научиш повече за саморазвитието и психологията. Линк в био. Първи трик. Игнорирай провокациите. Когато някой се опитва да те ядоса или да изкара емоция от теб, просто се усмихни. Нищо не вбесява един провокатор повече от твоето спокойно мълчание. Ако ти останеш спокоен, той губи контрол. Втори трик. Говори по-бавно. Хората, които говорят прекалено бързо, често изглеждат нервни, несигурни и напрегнати. Ако искаш да те слушат, забави темпото. Спокойният глас създава усещане за увереност. Трети трик. Задръж пауза преди да отговориш. Когато ти зададат въпрос, не бързай да реагираш веднага. Направи кратка пауза. 2 или 3 секунди мълчание понякога казват повече от цяла реч. Това показва, че не си под натиск. Четвърти трик. Не се обяснявай излишно. Когато постоянно се оправдаваш, сам се поставяш в слаба позиция. Не всяко решение има нужда от дълго обяснение. Понякога е достатъчно да кажеш «Това не ми е интересно» и да спреш дотам. Пети трик. Гледай спокойно в очите. Не агресивно, не предизвикателно, а спокойно. Когато не бягаш с поглед, показваш вътрешна стабилност. Истинската сила не е в това да доминираш другите. Истинската сила е да владееш себе си.